И здравейте, вие сте с втори епизод. Пак ли направих нещо? А, да, от Стима. За стих. Ако видиш Берита... А, не е нужно. Все едно нищо не съм казал. Между другото, като смачкаме тея Берита, знаеш какво се случва? Те стават медицински. Да, на мармалата, ама стават медицински. Стик. То това най-лесно се взима. Да. По-добре вземи само стик, така че. Не, дай го на мене. Говорим за друго в момента. Айде да... Да се махнем от тази тема, докато... Още сме в началото. Дракона. Динозавъра. Добре. Аз намерих също кирка. Нямам място, разбира се. Не, нещо не се получава. И аз пробвах... Тук, що пробвах да го направя, не се получи. Да, в крафтинг тейбъла. Един парен чук-чук и то доста голям. Не. Аз опитах, но нещо не се получи. Аз за какво се базикам? Сега ме караше тук да лепна едно Work Light, пък какво да стане. За каквото го пазим и не го ползваме за нищо тоя Work Light. И всяко ми кажеш как точно да го сложа, не е така. Не, чакай. Окей, батерии нямаме, нали? Никой от нас няма. Да, никой от нас няма. Окей, аз ще паза той за всеки случай, ако нещо. Не, не го чупи, не го чупи, не го чупи. Ще го ползвам и за по-късно. Къд видим с... Не! За каквото за леглото, нали легло ще сложиме тук. Не, тук да не е, аре. За какво тук сме се установили? Нали помниш, че това ни беше първата база? Ще се опитам да скрия под маста. Излез от масата. Чакай, къде ми беше това? Пази се, аз ще го направя както хората с чука. Чакай, аз сега ще го прасна с чука. Аз... О, чука е 2. Не, чука е 3. Кое чука? Да, 3 е. Нещо направихме ли му на това? А, само леко съм го поудрял. Каква? Имам... Мисля, че имам. 2. Чакай. Тихо е. Айде, сега стих за една дума, ама нали снимам клипи. Стругар. Не, всъщност, наистина. Това не е глупост. А не просто тия еми. Има такава работа, така че. Не мое да глупост. Раг. Имам 5. Скоро бе, не, няма да ям още. Чакай да се наям, че имам 55 глад. Чакай, аз имам някакви неща.
мисля, че да. Чакай сега. Moldy Water и като Tool Fertilizer. Я да видим дали ще се случи нещо. Не, как се прави това? Виж в Steam, а това Steam. Не, Fertilizer е за вода. Не, аз съм много жаден. Аз съм на повече. Аз съм на някъде към 78. Добре. А, къде е светлината? Къде е огъня? А, вътре в къщата ли си го запалил? Ще подпалим къщата. Аз съм по-късно, аз се няма да ям. А, чакай, чакай, имаме ли някакви молди храни? Мисля, че можеш и в огъня да кукваш, да ткиваш, да готвиш. Айде да тестваме някакви неща. Айде тестваме някакви неща. Някакви простоти на огъня. Какво ли ще стани? Чакай. Ако сложа молди вода в огъня. Би трябвало нищо да не се получава. Да, наистина, ама... Песта исках, я изпих. Нямам огън. Запалих ли те? Махни се от огъня. Огъня не ме удря мене. Окей, аз ще изгаса огъня да не виждат зомбитата. Ама съм много черен, така че. Оле, чакай, ела при мен да видиш нещо. Ела да видиш нещо. Влез вътре в къщата. Сидовете, изчакай, ела тука. Чакай, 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 аз нямам много място, така че като ти дропна сида, ще се освобода доста място. Окей, първо това ти е корна. Да, ето ти корновете, два корна. До сега три корна. Два с зеле. Не! Никога ще седа тук. Виж нещо, виж нещо, виждаш ли ма какъв съм черен? Гледай сега. Слагам. Тада, солариум. Чакай сега график. Аз, да, наистина ще взема амунициите. Без да искам съм на 40. На 40 такова. Не, наистина не се осъзнах, че такъв че пия водата й. Бая, само убийствен. Намерих болчета. Винчета болчета, гайки. Ти за каквото трепиш много зомбите, аз такъв ни трепа зомбите и нямам. Между другото, знаеш какво ще направя? Ще разруша някои оръжия, които не ми трябват. И ще ги използвам за скрап метал. Примерно, ако имам нещо, където не ми трябва. Значи имам чук, брадва. Окей. Аз колко скилс имам? 9. Да. Чакай, ма ми е много тъмно, аз нищо не мога да видя. Идей. А, да съм върху, при тебе, в колата. Тръгвай, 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 аз ще съм в движение. Не, не се получи, не се получи. Спри се, спри се, спри се. Само гледай нещо, гледай нещо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.